с Станислава Айви. Днес ще пътуваме до едно много магическо и любимо място за холивудските филми. Ню Орлианс, щат Луизиана. Знаете ли коя е Мари Лаво? Какво представлява Моджо Турбичка и какви мистерии крие вудо магията? Както и защо в най-голямата плантация в Луизиана 5-членно семейство е имало 200 роби? В търсене на отговорите ще се разходим заедно и с толкова много чудни кътчета на Ню Орлианс. Ще преживеем драматични промени във времето и ще оставим предразсъдъците си на страна. Поне следващите минути. За да открием заедно тайните на загадъчните вудо ритуали и да стигнем точно до мястото, където се е родил джазът. Заедно с оператора Томислав Михайлов ви отвеждаме чак в Луизиана, за да усетим всичко това отблизо. Добре дошли в Ню Орлианс. Градът на вудото, градът на джаза, градът на R&B, градът на всичко, което може да си помислите, че е за вашата душа и сърце. В следващите минути ще се срещнем с няколко необикновени хора, които ще ни разкажат малко повече за цялата магия, която е Ню Орлианс. Мари Лаво е символът на Ню Орлианс и кралицата на вудо магията. Мари Лаво е била родена като свободна цветнокожа през 1801, което за онези времена е нечувано. И освен това, тя живее до 1880, което също е изключение в епоха, в която болестите са били навсякъде, а дори зъбна инфекция е можела да убие човек, тъй като не е имало антибиотици. Но Мари е знаела как да лекува с натурални съставки. Била е акушерка, израждала е бебета, тя е била предприемач, имала си е и собствен бизнес. Тя е родена католичка във време, в което това е било задължително и е ходила всеки ден на църква. Католицизмът и вудото си приличат много в толкова аспекти и по този начин тя намира пътя на това да бъде вудожрица. Знанията и за света, и за натуралните съставки са това, което я води, както и умението и да слуша. Така че тя винаги е давала съвети като гледачка, която обаче е преценила ситуацията много добре. Тук виждаме отара. Аз го възприемам като място, на което можем да обменяме енергия. Каквото подадеш, ще получиш обратно. Този отар е посветен на Мари Лаво и хората оставят различни неща на него. Байо Джон е доктор и учител на Мари. Той е от Сенегал и е пленен като роб. Попада в Куба. Успява да избяга оттам и пристига в Ню Орлианс, където се запознава с Мари. Той я учи как да предсказва бъдещето и как да лекува. Той се е грижил за страшното. Самият той не е страшен. Винаги съм била привлечена от езотеричното, от висшата женска сила, от хороскопите. Много е важно да имаш духовна хигиена, за да можеш да се предпазваш. Като някой, за когото това е професия, трябва да знам как да правя това. Има духове, които почитам и с които работя. И има много такива, които ме пазят. Аз съм Мамбо Бранди и това е център Вудо Аутентика. Добре дошли! Какво представлява Вудо Аутентика? Вудо Аутентика е... Частично е културен център, частично е магазин. Отворих го през 1996 година. Самата аз съм вудожрица и исках да направя място, където хората да могат да научат истината за вудо. Чувствам се вдъхновена, че това е моята мисия. Ето една вудо кукла. Ние ги използваме, за да постигаме целите си. Те са светла енергия и привличат такава светла енергия. Слагаш косъм или нокът на човека, който ще я ползва. И както виждаш, има бяла и черна кърфица на куклата, която вече има енергията на въпросния човек. Бялата привлича късмет, светлина, добро, докато за черната
много хора имат грешната идея, че е за да вреди. Всъщност, тя е духовна акупунктура. Използваш я да лекуваш конкретно място от тялото с тази енергия. Сега ще ви покажа как се прави нещо много типично за Ню Орлианс. Гри-гри турбичка или по-познатата като моджо турбичка. Тук ние използваме силата на цветовете и билките, за да я изработим, а тя е символ за просперитет, пари, добър късмет и успех. Избираме зелена турбичка и жълта връзка и започваме да добавяме билките. Колко билки слагаш обикновено в тази турбичка? Зависи, но в случая ще бъдат 7, което е много важно число във вудото. Дай ми един косъм от косата си. Сега събираме ръбовете и я затваряме. Когато е в теб, си мислиш какво искаш да постигнеш. Аз ти изпращам енергията и ти я приемаш. Билките си знаят работата и твоят косъм им казва, че те са за теб. Колкото повече е с теб, толкова повече ще я зареждаш. Във вуду има много духове. Има такива на кръстопът или в друг свят. Всеки се занимава с различен аспект в нашия живот и има символ за него. Това се нарича ВВ. И когато го нарисуваме, той привлича тяхното внимание. Какво използваш, за да ги рисуваш? Царевично брашно. А как знаеш какво точно да нарисуваш? Години учена е това. Аз се занимавам с вуду, откакто съм на 10 години. Какво има в бутилката? Ром. Но можеш да използваш ром или джин. Защо точно ром и джин? Това предпочитат духовете. Усещам и аз връзката си с духовете. Джинът е моето питие. Те са като нас, имат предпочитания. Някои пият и шампанско, други и вино. От кога свириш на барабани? От детска възраст в Африка. В дома на дядо ми имаше много. Той беше цар на хората си и изпълняваше всякакви ритуали и свиреше на фестивали. Защо барабаните са важни за вуду? Не само за вуду, за всичко. Звукът е важен за всичко в живота. Той провокира всякаква енергия. Можеш ли да научиш всеки да свири? Разбира се. А можеш ли да научиш мен? Да, виж, различни звуци са. Има разлика между това да свириш и да удряш. Аз съм Маги или Джорджия Шемпейн Голбърт и съм родена и живяла като дете в Хаити. Напуснахме го, когато бях, може би, на около 7 или 8 години и отидохме в Нью-Йорк, където съм живяла почти през целия си живот. Дойдох насам преди 3 години. От кога се занимаваш с вуду? Целият ми живот, родена съм в такава среда. Баба ми беше една водожрица. Майка ми, леля ми и в крайна сметка и аз, както и дъщеря ми. Можеш ли да ми разкажеш повече за тези олтари? Тази тук е много специална жена. Когато имаш нужда от помощ в любовния живот, тя е тук за това. Нейната песен е следната. Това означава, че тя е толкова високо в йерархията на духовете, че дори като се движи усещаш това. Тя върви все едно е на върха на всичко. Площад Конго
Конго в парк Армстронг, пък е мястото познато, тук местните го наричат портал на времето, именно защото преди 280 години вече в неделите тук започват да се събират порубените африканци, които могат да пеят, да танцуват, да свирят на барабани, да обменят стоки тук и в един момент стават до 500-600 човека, които се събират всяка седмица. В крайна сметка, именно тези събирания тук дават началото на фестивала Марди Гра, както и поставят началото на джаза и ритъм енд блуз, които владеят целия град. Hello. Аз съм Дориан Ръш. Живея в Нью-Орлианс от 1993 година. Много време вече. Изпълнител съм. Пиша, продуцирам и отскоро се занимавам с психология на това да се бориш с загуба на любим човек. Тук всички сме обсебени от темата за смъртта. Дойдох тук, за да видя приятел преди много време и просто останах в допълнителната стая на приятели. На следващия ден си намерих работа, обадих се на гаджето си и му казах: съжалявам, но няма да се върна. Винаги съм казвала, че Нью Орлианс има една група. Просто всички музиканти свират на различни места. Случайно станах изпълнител. Излъгах в един клуб, че съм певица и те ми разрешиха да изляза на сцената. Отидох си вкъщи, упражнявах се и се оказа, че мога. Но градът отвори това в мен. Бях свирила на инструменти, но никога не бях обмисляла да съм певица или актриса. Хората и обстоятелствата направиха всичко това възможно. Музиката на града ме накара да намеря истинската си същност. Разбрах и че слушаш българска музика, мистерията на българските гласове. Обожавам тези женски гласове и имам мечта да дойдат тук, за да мога да ги слушам наживо. Или ти е лав България? Мога да дойда, само един свободен диван ми трябва. Родена съм и израснала в Нью Орлианс. Това е много повече от място. Нью Орлианс е усещане, вибрации, миризма, начин на живот. Работя във филмовата индустрия от 6 години вече, а преди това в голяма корпорация. Но от 3 годишни искам да правя филми. Правя грим и коса на филми и последно работих с Зак Ефрон, който беше толкова мил и приятен. Има ли духове тук според теб? Girl, have you been here for real? Момиче, наистина ли си тук? Виждал ли си всички откачалки наоколо? Хората тук са луди, всеки ден е различно шоу. На път сме за дъбовата плантация Oak Alley Plantation, която има история вече 3 века близо. Луизиана е много интересна и заради блатата и мочурищата. По принцип в тези мочурища живеят алигатори и алигаторите са много ценени в този район. А парка е национален резерват, който много любопитно е кръстен на Жан Лафит, който е бил пират и рубовладелец. Интересен факт е, че в къщата зад мен всъщност живеят първите заселници тук, Жак и Селина, които са френски заселници. Те имат 6 деца, но за съжаление само 3 от тях успяват да оцелеят. И в тази къща живеят 5 човека през повечето време, докато на самата плантация те притежават над 200 роби, които сега ще видим къде пък са се помещавали те. Къщата е започната през 1836 и строежът отнема 2 години. Направена от робите, които са живели в плантацията тогава. Те са събирали материали от реката наблизо. Първото семейство французи идват насам през 18 век и започват да се занимават с захарна тръстика, която е била толкова ценна, че се е наричали бяло злато. Тук е сниман Hush Hush с Бети Дейвис, а най-известният филм е, разбира се, интервю с вампир с Том Круз и Брат Пит. Бионсе също снима клип тук, но тя предпочете захарната плантация за декор. Джозефин Стюарт, последният собственик, живял в къщата, не е била голям фен на това да се снимат филми. Самата Бети Дейвис си казва, че може да стане много богата, ако позволи снимки, а тя я поглежда и казва: «Огледай се, аз съм богата».
Къщите, където са живели робите понякога по 10 човека в пространство, са били незащитени от студ или жега. Това са имената на робите, които са били тук. Всички са били католици и са покръстени от семействата, живеещи тук. Ние знаем за 220 човека и чрез проучване ги намерихме. След освобождението им, повечето от тях остават на работа в същите плантации, но вече срещу заплащане. В Ню Орлианс дори проливният дъжд не може да ни спре в търсене на истории от града на вудото, джаза, плантациите и блатата.